Здравейте и добре дошли на още ново видео в моя канал. Отново на Roblox, но на този епизод, където играхме тая игра с тая по-различната. Ако ви харесват подобни видеа, не забравяйте да лайкнете и да се абонирате. Гоним 1000 абоната до края на годината и нека да започваме. Тук сега си изпълним пружината. Добре, тук ще виждам колко време ми остава до епизода. Хора, и пишете дали искате в третия епизод. За това е втория епизод от играта. По принцип, да играем по поне на тия игри няколко дни. И ако ги минем, ще спреме с тях. Ето, тук имаме и килимчето. Тук някакъв пада. Почти сме на другия свят. Трябва ни да стигнем много до около свят. Чай си оправя така малко скина. Нещо ми бъгна. Тук на мен нещо ми бъгна. Добре. Добре, може би хора, че то са причуват пружините. Я да изпълня това? То не се чува пружината. Добре, на мен не ми се чува пружината, като я използвам. А утре клипчетата с админ абюза ще ги правя на премиера, предстоящи в 22 часа. На стила Brain Rot ще ги правя днеска ще ги правя в 1 часа вечерта. Защото тако Tuesday днеска в 12. И ако нямам достатъчно време, ще ги направя в 1 часа. Ще ги направя. Добре, вече сме на зеления свят. По-точно този свят, където го използва. Майко, ще да падне. После сме на светло-зеления свят, който е по-тегъв за минаване. Май на края на епизода ще стигнем. Пак ми бъгна. Аз и без проблем си го минавам. Така че гоним 1000 абоната. Малко ще кача видеото след края на епизода. После ще кача епизода. А вие ако сте я пробвали, пишете в коментарите. И ако искате още такива видеа на нея, пръснете бутона и се абонирайте. Така. Аз сам минавам тия паркури, дето не знам брат. Какви са тия по-точно паркури? По-точно тия паркури не знам какви са. Ма вие се абонирате като аз събрах вече 101 абонати. Добре. Аз буквално си ги минавам без проблем. Даже ако бъгнете това и ако го бъгнете, ето, като го бъгнете, ето, на мен ми се получи, ето, видяхте ли го? Даже ще ви покажа пак. Ето, гледайте, когато гличвате така до стената да станете, не ви се показва зеленото, ето.
Ето, да не ви го показвам повече и да си ги минавам. Тук някакви са телепортват на техните си паркури. Май финиша доста далече. Ба не знам, ще пром да видя дали е надалеч. Добре, почти май ще стигнем на... Ето, няма да е накрая на епизода, аз ще... Сега, аз в момента си ги минавам без проблеми. Ето и ето. Сега... Аз директно си ги минавам без проблем. И ако ги мина без проблем, ще го насипа. Добре. Аз съм на Добре. Аз в момента... после съм на жълтото, май ще стигнем на края на епизода. Ще го казвам, че от световете май мисля, че на последните 3 свята ще стигнем на края на епизода. Ще ги... някакво е пред мен. Тук има някакви с някакви скинове. Там ме преследва. Някой ме преследва и иска да ме настигне. Това, че няма как да стане тия. Тия още си стоят тук и не ме настигат. Добре. Почти съм на жълтия свят. Това мога да кажа. Добре, няма никой с мене. Освен тия. С тия скинове. Както знаете, че и аз ще си правя скин, когато имам Robux си. Добре. И от този скин се премахваме този скин да си направим нов. Чакай. Мисля, че аз си смена скина после накрая след видеото. Май съм на жълтия. Да, почти съм на жълтия, ще стигнем на края на епизода. Мисля, че края на епизода ще завърши в 14:59. Сега ги минаваме тия проблемни квадратчета. Някакви си. Така, някакви паркури са доста лесни. Аз в момента съм на жълтия свят. Няма какво предстои. Предстои да разберем дали ще стигнем на другия свят. Имаме време за другите светове, ако ги преминем. Сега тук минаваме без проблем. Без проблем. Ще го направя. Мисля, че на последното ми видео ще покажа как да паднете и после ще ви покажа нещо, пак ми бълна. Чайте, че нещо ми бълва играта. Да, чакайте, че нещо играта ми някой път ми бълва. Добре, мисля, че май ще стигнеме. Пак нещо ми бълва, не. Просто съвременно останата да не стъпвам на това. Добре. Я да видя колко... почти съм на някакъв оранжев свят или фолие. Какъв е този свят? Не знам какъв цвят е този паркур. Така.
Не знам брат какъв е този свят, този паркур. Добре, аз в момента... Ще да падна, майко, ще да падна. Добре. Пак нещо ми бъгна, аз винаги не го правя. Винаги го правя, когато нямам лайв, винаги го правя. Добре. Можем... Можем по принцип да паднем от това по-точно. Ето тук някакъв свят. Ама то не се вижда. Чакай, на другия епизод после ще ви покажа колко ми трябва на другия. Колко паркура трябва да минавам. Аз в тази keyboard Escape to Horror май по-често я игра. Пишете, искате ли такива видеа на нея, на keyboard Escape на тази игра. И на други игри в Roblox. Добре, аз в момента отивам да минавам паркури и виждам същите паркури. Аз излезнах от жълтия свят. В момента съм на този свят. Сега ще продължим с паркура. И с епизода. Така, ето ме хора. Чакайте, че има в друга стая. Добре, чайте, че нещо ми бъгва. Нещо ми се обръща в телефона. Чакайте. Аз по-често качвам видеа, когато се абонират. То просто аз имах 100 абонат сега. И ви благодарим за подкрепата. Сега ще гоните 1000. Докато не ги имаме, ще качвам по-често видеоклипчета. Добре, мисля, че на рождения ми ден да си премахна този скин и после като ми вкарат робъксите, ще е приятно да си направя нов скин, освен този. Освен на един ютубър, брат. Добре. Май почти ще спираме видеото. За 59 го спирам. Нещо ми пълва, като го спирам. Сега аз минавам паркура. Който е по-тегъв паркур, по-често така го правя. Така, аз в момента си продължавам. Ето, сме до крем паркур, който може би да не го направим предстоящ да го направим. Добре, още малко изспираме епизода. Ето в момента още малко половин час и спираме епизода.
надявам се да ви е харесал видеото. Не забравяйте да се абонирате за моя канал. Гоним 1000 абоната до края на годината и харесайте клипа. Чао, ще се видим в следващия епизод.